Здравейте, YouTube, аз съм Цецо 255. Днес ще снимам да оцеляване с Дарин, епизод не знам кой си. И май трети, сега отиваме да събираме дърво за той лудото момче, което ма кефи, защото ми я верчи. А така, не пушейте, защото не искате да станете наркомани. Няма да посочваме имена, защото не познавам. Само един познавам, ама не е в Добрич, не е в Стара Загора, не е в YouTube. Не в YouTube е. Това е знака проц. Май там веса. Той е пич. Единственият негър е Азис. Аре, аз спирам да снимам, защото ми заби компа. Алелуя. Май там песо е. Цецо е тук и днес ще ви покажа как се събира дърво с тимбърмот като моите цигари. Ето, чупите на едното, па всичко. Така, то е яко. Пишем тъпа рецепт, защото и нещо иска идва тук. Клавирчи. Значи малко блок. Сега отивам събира бразо. Как ми лаги, дами и господа, сега ще паузирам, докато си направя по-да не ми лаги. Здравейте, пак сме тук с Дарин и отиваме за джунгъл. I love you, Timber. I love you, Raymini. I love you, Кючек. Държа се като не знам. Този Мерин Джейн ма черпи, защото е луд. Значи сега ще накарам баба да ми купи банца, защото съм про. Отивам в холм. Да, аз живея на 1 километър от баничарницата, за това ме мързи, пък ние боли кръста, тя обича да ходи, блъкни тъпаков. Май тапя са. Аз съм тъпя, защото живея на 5 крачки, ама аз съм бързел. Искам да снимам на децата. И на някои мъжи. Значи, прибирам си всичко и скачам от небето. Опа. Гидеон! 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 Само дето копирам от Дарин, що той гледа. Ти си млад, Мерин Джейн. Ко? Не. Детской! Няма, ти ме излагаш. Няма. Сега ще направя. Ти ме изложи пред дамите и господата. Сега. Чакай, малко е. Който иска да ми е гадже, просто да ми правите покана. Аз съм мъж. Аз съм мъж. А пък ви може да сте матки. От цялото дърво ли направя стобе? Опа, ще направя някъде повече от стак. Да знаеш. 6 стака. Не, 4 стака имам. Идваш ли? Кога? Дропнах всички лайна. Почти. Ето има остава! Зами циганското дърво. Добре, аз ще спра този клип. Това беше от мен. И ако искате, пак се абонирайте за мен. Това е, ако ме харесвате клиповете. Ако не, няма значение. И това беше от мен.